Какви подаръци подарявате на вашите колеги, партньори и служители? Това ще е интересно. Класическият бележник с фирменото лого и химикал. Скучно и, честно казано, не влиза много в употреба. Фланелка с фирменото лого. Креативно, но обикновено остава някъде в гардероба неупотребявана. Сериозно ли? Кой подарява свеж за корпоративен подарък? Наистина ли нямате идея за въздействащ корпоративен подарък? Представям ви персонализираната ни подаръчна кошница. За какъв тип компания е този подарък? Това е за теб, ако ти си управител или собственик на бизнес, който няма идея, но иска да изгради силни корпоративни връзки. Ние помагаме на хора като вас да създадат лоу ефект с персонализирани спрямо интереси на компанията ви подаръци. Този тип подаръци повишават удовлетвореността на клиентите и служителите, плюс генерират препоръки. Това е за теб, ако разчиташ на идеи в последния момент. Дайте възможност на екипа си да изгражда по-силни корпоративни взаимоотношения. Накарайте клиентите ви да се чувстват ценени. Това е за теб, ако ти имаш безсънни нощи заради недостигнати цели в продажбите на компанията. Да, персонализираните подаръци помагат си в продажбите. Представете си лоялни клиенти, които харесват вашата марка не само заради вашите продукти, а и поради незабравимото преживяване, което предоставяте чрез подаръка. Спрете притесненията и се фокусирайте върху това, което наистина има значение. Управлението на успешен бизнес с добър екип и повече лоялни клиенти. Между другото, вероятно никога не сте чували за нас. Моето име е Йордан и аз съм съосновател на NiceGift. NiceGift е компания създадена за да изгражда значими отношения чрез корпоративни подаръци за фирмите, техните служители и партньори. Ние подбираме персонализирани подаръци и изцяло съобразени с вашите предпочитания. Изработили сме над 500 ръчно персонализирани кошници. Нашата мисия е да ви помогнем да изградите стойностни корпоративни отношения, защото знаем, че само по този начин компанията е иновативна, продуктивна и успешна. Убедени ли сте на 100%, че имате силни фирмени взаимоотношения, а над 90% задържане на клиенти, да не говорим за партньори, защото това е минимума, който се изисква, за да имате проспериращ бизнес. Но проблемът не е във вас. Повечето компании не обръщат внимание на малки детайли. И за това и се провалят. Вашите клиенти, служители и партньори също са хора. Ако не покажете нужното отношение и загриженост към тях, те също няма да го имат и към вас. Как звучи да загубите клиенти само заради лоши корпоративни взаимоотношения? Ужас! Трябва ви нещо, което ще подобри фирмената обстановка, ще повиши задържането на клиентите ви и ще стимулира партньорските ви взаимоотношения. Това е причината защо ние сме тук. Ние сме единствената компания, посветила целия си бизнес на решаването на този проблем. Ето как да изградите силни корпоративни взаимоотношения. Стъпка 1. Обмислете подаръка спрямо нишата на компанията ви. Скучните подаръци са от живелица. Приспособяването на подаръците към вашия бранд показва разбиране и загриженост. Идентифицирайте нишата си, например технологии, здравеопазване, финансови бизнес услуги и така нататък. Поръчете популярните подаръци в тази област, например за здравеопазването. Някакъв популярен подарък в тази област би бил хранителна добавка, за счетоводна кантора, чаша за кафе, с някакво послание от сорта на единственият човек, който знае какво се случва в бизнеса. Инструменти, които може да използвате, са онлайн ресурси, нишови публикации, блогове, социални мрежи и видеа. Стъпка 2. Направете цялостна сметка за събитието. Самият контекст на подаръка създава емоционалната връзка. Помислете за повода. Наблегнете на преживяване или постижение, което има значение за вашата компания. По този начин обединявате вашия екип, клиенти и партньори под едно значимо събитие. Какво по-интригуващо от това? Стъпка 3. Персонализирайте подаръка си, за да бъде по-запомнящ се. Персонализираното докосване показва на получателя, че ви е грижа за него и че сте отделили време да разберете интересите му. Без персонализация подаръкът изглежда общ и скучен. Изберете предмети, съобразени с техните хобита или предпочитания. Това е важно. Постарайте се. Стъпка 4. Напишете обращения към всички корпоративни приятели. Добавете ръчно написано послание под формата на картичка или бележка. Спомнете си защо подарявате подарък. Сърдечното послание подсилва чувствата, които седят зад самия подарък. Бъдете кратки и искрени. Добре, както виждате, ако просто обмислите подаръка спрямо нишата на компанията си, направите цялостна сметка за събитието, персонализирате подаръка си, за да бъде запомнящ се и напишете обращения към всички, които са част от повода, по този начин вие ще инвестирате
сърцето на компанията си, отключвайки скрития потенциал чрез изграждане на силни връзки. Сега имате две опции. Номер 1. Решавате да действате самостоятелно. А. Ще вложите много време. Може да прекарате същото това време, като се фокусирате върху просперитета на компанията си. Б. Ще вложите много средства. Захващайки се с подобен проект, няма връщане назад. И повярвайте ми, няма да оцелите перфектният фирмен подарък от първия път. Най-вероятно да тествате няколко варианта, преди да намерите подходящ за нишата на вашата компания. В. Ще ангажирате хора от екипа ви в организацията. Както се убедихте, не е шега работа. Наистина ли? Така че е невъзможно да се справите сами. Ангажирайки хора от екипа ви ще развали изненадата. Или опция 2. Доверете ни се. И ние ще направим всяка една от тези стъпки изцяло за вас. Така че да може да се освободите и фокусирате върху основната ви роля, без да се налага да правите нищо сами. Ние сме изразходвали над 20 000 лева в брани подаръци и имаме такива резултати. Когато си партнираме заедно, вие ще спестите време, нерви и средства. Така че, ако искате да видите как това би поработило за вашия бизнес, кликнете върху бутона под това видео и не се учете среща сега, без никакъв ангажимент. Имайте предвид, че може да работим само с 5 клиента наведнъж. Така че не пропускайте момента и резервирайте среща сега. Разбира се, ние ще ви гарантираме резултати, като изпратим примерни кошници за тест и преглед с бърза доставка в цялата страна. Решението е във вашите ръце.